Пореден успех, драги зрители и радиослушатели, за отбора на Мегакрафт Хасково. Една красива риба продължава своя път в язовира. Няма да бъде транжирана и изядена. Ето така е добре. Ето. Малко хигиена. Сома го хванахме чист и чист ще го пуснем. Дигни го пак да се види и после полека-лека. Сома го кръстихме Груйчо, понеже е мъжки и е много агресивен. Хапи и ръмжи. Обаче отбора на Мегакрафт, който е ходил при ходжата в широка поляна да му правят муска, го залови безпогрешно от първия път. Ето една красива риба. Ето Груйчо. Охо-хо-хо-хо. Можеш да го дигнеш за устата? За хрилата. Браво! Красавец! Нямахме време да го претеглим, но нека да плува. Хайде, чао! Мегакрафт! Много натам снимаш. Няма вече.